Чершава ми е паднал на вашата тераса. Може ли да го дадете? Заповядайте. Добре ли си? Да ти изглеждам добре. Не го прави. Каквото да станало не си заслужава. Да ти дори не ме познаваш. Наскоро ме уволних от работа. Приятелката ми върна пръста, на който й бях подарил. Не го прави. Опитай се да спасиш мен. Моля те. Climbing up the walls, banging down the doors, knowing that you hear my scream.